А сега продължаваме с фирмата, предлагаща сглобяеми къщи, известна като Еврохаус. След серията ни от репортажи, потърпевшите от врътките на тази фирма и производните й продължават да се множат. В търговския регистър откриваме съществуването на две фирми с името Еврохаус. Общото между тях са Учкурови. Едната фирма е регистрирана в Пазарджик, а другата в Пловдив. А в интернет като адрес на двете фирми излиза този в Пазарджик. Съмнителен факт около Еврохаус са собствениците и управителите, които се сменят като носни кърпички. Въпреки това, остават имената на Учкурови, които през годините само сменят позициите си. От собственици стават съдружници. След това управители, а към днешна дата Стефан Учкуров се представя на потенциални клиенти като търговски представител. Сагата започва през 2013-та. Трябваше да бъде построена максимум за 6 месеца. Къщата е от 2013-та до сега са 4 години. Общо сумите са около 110 000 лева срещу една барака от 200 квадрата в момента. Те, ограбвайки хората, те карат бе. И сега виждам, че са минали вече на яд. А, ще ги обидиш. И така нататък. Сега сме с още един потърпевш от некоректната фирма Еврохаус. Какво се случи с вас? Запознах се с фирма Еврохаус преди 4 години на едно изложение. Представих едни сглобяеми с оликотена конструкция къщи, който на мен много ми интересува във връзка с мой идеен проект за транспортираема сглобяема къща. Показах им идейния проект, като посетих тяхното представителство в Пазарджик. Появиха интерес да произвеждат тази къща. Подписах ми договор на стойност 15 000 лева. Платих 50% аванс. С кого разговаряхте? С един от собственици, май се казваше Стефан. Учкуров. Мисля, че да. Вие сте им дали идеята за сглобяема къща, която се мести? Да, точно така. Но те не успяха да я направят. След един месечен срок поисках къщата, разбрах от служители на Еврохаус, че няма как да я направят. След като тръгнах по съдебен път, още първото поручване, разбрах, че фирмата не е тяхната, всъщност регистрирана на едно друго физическо лице, с капитал 1 лев. Случайно видях в тяхен сайт, че предлагат тази къща и след като се обадих, аз ви... Коя къща? Тази транспортираема, сглобяемата къща, която... Вашата къща, вашата идея. Да, те казаха само реклама, но после разбрах от бивши служители на Еврохаус, че даже са вложили в eBay. Това за тях е добра причина да печелят други клиенти. Тази фирма вече 10 години действа тук в България. Има десетки, може би стотици измамени и доста пари така са си събрали на гърба на хората. И въпреки това до ден днешен те съществуват. Абсолютно ненормално. Важно да има прокуратура и прокуратура реално тя действа. Това е голяма измама и как продължават да работят, просто не вярвам. Какво случи с вашите сглобяеми, преместваеми къщи? Аз съм я направил, поема ми 2 години докато я направих. А те искаха да я направят за 20 работни дни. В началото казаха, че оправдаваха, че малко и сложна е къщата, не могат да намерят аксесуарите, пантите и другите неща. И след това ми казаха, че е невъзможна мисия. След като е мисия невъзможна за тях, защо не ви върнаха парите? Нямаха парите, нямат такава политика да върнат пари. А нямат политика да връщат пари. Нямат политика да си изпълняват поръчките и нямат политика да връщат пари. Не, нямат политика да връщат пари. Поискаха от мен да поръчвам нещо друго, но на мен ми е ясно, че няма да получа нищо. Надяваме се да не се окаже и за прокуратурата мисия невъзможна, това да се справи с тази фирма Фантом. Съвсем скоро ние ще ви покажем и друга тяхна фирма. За сега това е от мен, Ева Василинова за Господари на ефир. Уникална фирма! Уникална политика! Тази политика ние пари не връщаме, ма е любимата политика на повечето тарикати. А трудното в случая е, че държавата не прави нищо, с което да спре подобни практики, а именно прехвърляне на фирми на лица без никакъв капитал. Очаквайте скоро продължението за друга фирма на същите собственици, която има същия маниер на работа.